Скъпи приятели, днес ви представяме невероятната триколка на Ecoway T-Vista 408. Модерният начин за придвижване в града, екологичният начин за придвижване в града, изцяло електрически с номинална мощност от 1000 вата и максимална от 1500. Останете с нас, за да разберете повече подробности за тази страхотна електрическа триколка. Триколка на Ecoway Vista T408 ви осигурява пробег с едно зареждане до 50 км. Батерията е голяма, издръжлива и се зарежда между 6 и 8 часа. Просто я включвате в контакта, не ви трябва нищо по-специално. Има модерно LED осветление, което ви осигурява стилна визия през деня и отлична видимост през нощта. Както виждате, седя на една изключително комфортна кожена седалка с подлакътници, която може да се регулира също така. Има и звукова сигнализация. Ето, има си клаксон. Когато включваме на задна скорост, да, тази триколка има и задна скорост, също има звукова сигнализация. Ето, показваме. Виждате, изключително лесно, можем да се движим и напред, и назад, както ни е удобно. Триколката на Ecoway ни предоставя изключителна функционалност и мобилност. Има си мигачи, разбира се, ляв, десен, както виждате. Има страхотен електронен дисплей, който също ще ви покажем, и абсолютно всичко необходимо, за да се придвижвате в градската среда по един екологичен начин. Ето тук, както виждате, имаме също достатъчно място за багаж, да си оставим телефон, ключове, портфейл, а отзад има още много. Изваждаме ключа. И отваряме. Ето виждате колко голям багажник има тук. Може да съхранявате доста багаж. А отзад, ето тук, има още по-голям багажник, който се вдига по този начин. Цялата седалка се вдига нагоре и тук може да се съхранявате личните вещи. Изключително удобна, комфортна, с много място за багаж. Това е електрическата триколка на Ecoway Vista T408. Ако искате да видите повече подробности за модела, както и още много други модели, които Ecoway ви предлага, може да посетите техния сайт и, разбира се, задължително да ни последвате в социалните мрежи, да натиснете един палец нагоре и да коментирате: харесва ли ви тази триколка, бихте ли си я купили? Ecoway – електрически скутери, чопъри и триколки. Доставки в цяла България. Обадете се сега на телефон 038 66 83 66 или посетете нашия уебсайт www.scooter-bg.bg. Поръчайте сега!